Здравейте, вие сте с подкаста Гласът на мама. Отново сме заедно и ще си говорим тематично за наближаващия летен сезон и по-скоро нещата, върху които се замисляме, влиянието на слънчевите лъчи върху нашата кожа и не само върху нашата кожа, но и тази на нашите деца. Все повече се замисляме каква грижа трябва да използваме като защита на нашето лице и тяло от слънчевите лъчи. А знаете, кожата на децата е много по-чувствителна от тази на възрастните и трябва да им обърнем специално внимание. Кожата като цяло е най-големият човешки орган и изключително важен, така че начина по който изглежда кожата, както казват лекарите, всъщност е огледало и на начина по който живеем, храним се и изобщо показва нашия лайфстайл. Оставили сме тази част с лайфстайл. Чакай, пък ще кажа. Оставили сме тази част с лайфстайла на Юлия, защото тя е абсолютен маняк на тема грижа за кожата против изгаряния и за превенция срещу вредните слънчеви лъчи. Но по-интересното е, че ние ще разговаряме и за кожните проблеми на нашите деца, които са обвързани не само с тяхното развитие и външен вид, но и с техните характери. Затова при нас тук е и доцент Дончо Етугов, който е създател на клиниката Aesthetics и Dermatology и който всъщност ще хвърли малко повече светлина за това какво причинява кожните заболявания у децата, каква е тяхната превенция и какво можем да научим за най-малките, само когато погледнем кожата им. Здравейте! Здравейте! Здравейте, добре дошъл! Радвам се да бъда тук и да говорим за тази безкрайно интересна и сериозна тема същевременно. И много съм щастлив, че обществото започна все повече и повече да обръща внимание на кожата и на кожните проблеми, тъй като те нерядко са ключа към разузнаването и разгадаването на някои вътрешни симптоми и заболявания. Не случайно дерматологията в много от страните се смята за диагностична специалност, тъй като дори колегите педиатри и колегите инфекционисти много наблягат на кожната симптоматика, която им подсказва къде са проблемите във вътрешните органи. И тъй като започнахме вече да говорим за слънцето, за съжаление днес не е най-хубавия ден, дъждовно е, но започнаха вече пролетните и летните слънца и интензивно лъчение. Е добре да знаем, че пазенето и превенцията на кожните изгаряния е едно от най-важните неща, които родителите трябва да съобразяват. И от тук идва съответно грижата как това да стане. Почти всички големи брандове създават продукти, които са специално за деца. Само с едно кратко изречение ще кажа, че слънчезащитата в най-груп план я делим на химични филтри и на физични филтри. Химичните филтри представляват химични субстанции, които улавят енергията от ултравиолетовата светлина и се трансформира в друга химична структура. Докато физичният филтър по един простичък начин, като едно огледало, отразява УВ лъчите и им пречи те да попаднат върху кожата. Обикновено това са алуминиеви, титаниеви съединения, които са под формата на кристали. Именно от тях се създават продуктите за деца. Те са малко по-плътни, по-белеещи, но пък са много по-безвредни, тъй като нямаме риска при този химически процес на трансформация да се отделят вредни молекули, които евентуално биха дразни или пречили на детската кожа. Затова е много важно децата да бъдат мазани с продукти за деца. И те да бъдат съобразени с това дали кожата е много бяла, дали е трети тип, дали е четвърти, пети тип, по-мургава, по-тъмна, съответно да се съобрази дали е по-склонна към омазняване. Обикновено детската кожа е по-суха, така че продуктите са балансирани и съобразени с това да не вредят на детската кожа. Всъщност, говоряки за най-ранната възраст и зрението на кожата, което започва още тогава, няма как да не обърнем внимание, че в последните години сякаш се увеличи според статистиката международната или по-скоро падна възрастта на децата, да, които правят своите първи прояви с различни кожни заболявания. Едно от най-добре познатото е атопичния дерматит, също наричан ендогенна екзема. Да. Ние доста ще обърнем внимание на това заболяване, защото то, както знаем, е хронично и остава своя белег върху целия ни живот. Да, какви са вашите наблюдения, да? Интересно е какви са факторите, които предизвикват това увеличаване на случаите. Дали е средата, начина на живот, да, продуктите, които ползваме, храненето? Преди да започна, бих искал само още една дума да кажа, че много важно е да не изгарят децата. В детска възраст изгаренията са много фатални. Защото когато човек е млад, когато е дете,
имунитетът е доста напрегнат и при изгарянето се получават мутации в ДНК, молекулите на кератиноцитите, клетките в епидермиса. Младият имунитет контролира тези клетки, ги потиска, но когато станем в една възраст 50+, 60+, вече имунитетът не е толкова силен и тези клетки могат да дадат едни популации с различна генетичност, т.е. на местата на честите хронични изгаряния кожата развива кожни карциноми. Именно за това е важна грижата. По въпроса за атопията, няма един така научна стратегия и доктрина защо се появява атопията. Да, факт е, че тя е много по-честа при хора от първи и втори фототип, т.е. млечно-бяла кожа, сини очи, руса коса. При тези хора атопията е честа и протича с разгърната клиника. Това е един комплекс от симптоми, който включва не само кожните промени и най-често като кожна проява това е сухотата, която се развива с екземни плаки, може да стигне до рагади, може да стигне до повърхностни ерозии, улцерации и така нататък. Но важното е също да знаем, че към кожните промени се добавят и реакции от страна на очите и носа под формата на сенна хрема и съответно конюнктивит, който може да се обостри в различните сезони. Тоест могат да вървят заедно като Абсолютно. Комплекс. Да не, отделно трябва, винаги когато консултирам родител имащ дете с атопия, задължително си изнасям пледуарията, като трябва да разкажа, че освен кожната симптоматика, носа, конюнктивата и така нататък, детето носи и своята така наречена атопична характеропатия, защото кожата има произход от невралния гребен, т.е. еднакъв ембрионален произход кожа и мозък, и затова детето има и своите абсолютно типични характерови, как да кажа, особености, така наречената атопична характеропатия. Ако имаме време, мога да споделя, защото това винаги е много интересно за родителите и те откриват в моя разказ типичното поведение на децата си. А това е именно децата малко по-трудно се концентрират заради сухотата и сърбежа. В училище често пъти преподавателите имат проблем с тях да ги концентрират и да фиксират вниманието им върху учебния процес. Тези деца обаче пък са доста самостоятелни, доста лидерстват, имат мнение по въпроса, обичат да се налагат, трудно могат да бъдат манипулирани и накарани на сила да вършат нещо. Такива деца съветваме да не се занимават с хиперактивни спортове, които са на открито, свързани с напрашаване на тялото, с обилно потене. По-скоро някакви по-спокойни спортове и съответно тези деца пък имат таланта да развиват изкуство, да творят музика, много артистични са и родителите винаги се изненадват от това, което чуват. Така че атопията е един много интересен комплекс. Дори когато разговарям с родителите, аз им казвам, не гледайте на атопичния дерматит, на ендогенната екзема като на болест. Приемете го като едно състояние, към което трябва да подходим информирано и със съответните грижи ние можем да поддържаме един добър лайфстайл на нашето дете, едно добро качество на живота. А в същото време аз ви обърнах внимание, бях споделяла с вас, че при мен си дойде астмата и атопичния дерматит като дете едновременно в пакета, както върви. И вие съобщихте, че има такава връзка между тези две състояния. Точно така. Можем да ги наречем. Точно така. Както може би и етапите, когато те се проявяват. Може ли да разкажете малко повече? Според литературните данни имаме три етапа в атопичния дерматит. А детето обикновено се ражда и първите прояви са зачервени буски, като при допир все едно усещаме, че те са наръсени с захар или с сол, леко грапави. След това червенината или еритема се задълбочава, появяват се папули или малки пъпчици, започва сърбеж и така нататък. Първата фаза обикновено е до 3 годишна възраст и при немалка част от децата до 3 годишна възраст този проблем с атопичната кожа преминава. Обикновено в този етап имаме така наречените дежурни атопични плаки. Това могат да бъдат лицето, сгънките на лактите, задколенните ямки, някои части около кръста или пък изложените на открито ръце, крайници, тъй като там имаме най-често засушаване на кожата. Втория етап на атопичния дерматит е до пубертета.
при също немалък процент от пациентите, след пубертета атопията изчезва, тъй като знаем, през пубертета тестостерона се увеличава и при двата пола, кожата става и най-дея по-мазна и атопията се компенсира. А ако остане и след пубертета, говорим за третия етап на ендогенната екзема, която според старата номенклатура се нарича атопичен дерматит на зрялата възраст или така нареченият невродермит. Невродермита или атопията на зрялата възраст може да се появи самостоятелно около пубертета. Т.е. индивида да не е имал атопични прояви до този момент и след това да се появи деново и той остава, за съжаление, до зряла възраст. И когато в зрялата възраст хормоналните промени доведат до кожна сухота задълбочена, атопията се влошава, така че виждаме много тежки атопии при възрастни хора. И тогава наистина се налага много системно, не само и локално, но и системно тежко лечение. А има ли митове около атипичния дерматит и изобщо идват ли родители, на които се налага да развенчавате митове, които, с които те са се заблудили заради битуващи в медиите и може би така по-стари и все още възгледи относно... Един от големите митове е, че ако родителя хидратира или омазнява кожата на детето с естествени продукти, с естествени извлеци, било то от растителен или животински произход, могат да лекуват атопията, това е наистина един мит, тъй като те са много богати на алергени. А кожата при атопията, при нея липсва водно-липидната мантия. Обикновено нашата кожа е пакетирана в една невидима обвивка, изградена от вода и липиди, секретирани от мастните жлези. Обикновено го приличавам на, когато купуваме една краставица в магазина, тя е обвита в полиетиленова обвивка. Именно тази водно-липидна мантия има кожата на здравия човек. При атопията тя липсва, т.е. кожата губи много бързо водата. Отворени са порите, дори тя е леко нацепена, като представете си една пустиня или една изсъхнала река, как се нацепва почвата отдолу. По същия начин, именно през тези цепнатини много лесно проникват бактерии, алергени, провокират сърбеж, детето разчесва, добавя и бактериална инфекция с ногтите и се завърта един патологичен кръг. Така че, ако използваме такива природни продукти, ние рискуваме да сенсибилизираме и да алергизираме повече детето. Затова са създадени така наречените групи емолиенти. Това са локални средства от козметичната група, които заместват водно-липидната мантия и те са максимално безопасни, тъй като са тествани и максимално пестят и пазят кожата от алергизация и от атопични реакции. А тук е много интересно как родителите могат да направят в домашни условия преди да стигнат до лекар, разликата между, например, бебешкото акне, за което много се говори напоследък, и първите прояви на атопичния дерматит, защото вие казахте, че той пак е по сгъвките на крайниците, също така като малки пъпчици се появява. Може ли да ни кажете малко повече за бебешкото акне всъщност? Навлизаме в диференциалната диагноза на атопичния дерматит, която преподаваме на студентите. Това е първо, вида на обрива, локализацията и характеристиката. При атопичния дерматит, казахме, доминира сухотата. При бебешкото акне обикновено то се получава тогава, когато имаме в ранна възраст, още при новороденото, при кърмачето, преминали повече хормони, примерно тестостерон или негови деривати, трансплацентарно в кръвообращението на детето и тогава обрива е като едно типично акне. Появяват се папули с гнойни връхчета или както ги наричаме в дерматологията пустули. Те обаче са преходни. Също може да се провокира и под формата на фоликулит, когато родителя прекали с омазняването на кожата. Не използва хидратиращи продукти под формата на емолиенти и кремове, а използва само масла. Те имат оклузивно, хиперомазняващо действие и могат да провокират фоликулит. Другата диференциална диагноза, която често се налага да правим, това е със себорейния дерматит. Той също имаме
При неговата проява също имаме една зачервена кожа, т.е. едни еритемни плаки, върху които имаме мазни люспи, мазни сквами. И те обикновено са в съборените области. Това е Т-зоната на лицето, където са повече концентрирани мазните желези в някои участъци на тялото по същия начин, докато при атопията имаме една класическа сухота. Трябва ли веднага родителите да потърсят все пак консултация с дерматолога, ако забележат изменения по кожата на децата си? Също така, какви са вашите наблюдения? Информирани ли са достатъчно родителите и все още разчитат ли на самолечение, когато говорим за кожа? За щастие, тази материя, като болестна единица, е застъпена много в обучението на педиатрите и неонатолозите. Така че, когато едно детенце се роди с атопия, още от майчин дом, от ранна грижа, от ранната консултация, родителът получава инструкция, дори нерядко, и получават адекватна терапевтична грижа с съответните продукти. И те са до някъде информирани, но е добре да имат един непрекъснат контакт с дерматолог, тъй като това е един непрекъснат процес, който има периоди на подобрение, периоди на влошаване. Ако, примерно, ще расте зъбче или детето прекарва някаква вироза, някаква инфекция, атопията може да бъде влошена и родителят трябва да знае как да реагира именно в първия ден, в първите часове, когато види клиничните прояви, а не да чака 2, 3, 5 дни, седмици и да дойде в едно вече задълбочено състояние. Тоест, добре е да си има един дерматолог, който да знае детето, да познава и да знае как да работи и с детето, и с родителя. Тук влиза и обучителния метод. Обикновено децата трябва да се мажат ежедневно. Съветваме родителите, хайде сега, примерно на момиченцето, да намажем куклата и сега да намажем и твоята ръчичка и по този начин да се създаде една трайна, как да кажа, един траен навик детето да бъде да се грижи и да хидратира тялото си. Така че е важно да се работи и с родителя. Тук е много интересно. Ние с Юлето малко отдавна сме били вече майки, но имаше доста така остарели методи в грижата за детето, като например пудри най-различни, които се слагаха вече. Това нещо е доста решимо с дишащи памперси. Точно и така. Все пак все още говорим за памперсен дерматит, да. Нали така? Така наречения напкин дерматит. Да, и това е нещо, което според мен е много трудно разпознаваемо, защото много малко родители могат да си дадат сметка, че точно пък от памперса детето може да има предизвикана реакция. Много е комплексен памперсния дерматит. Първо, той започва на местата, където твърдите части на памперса допират до кожата. Това е обикновено по краищата. Или ако е класически памперс дерматит, най-често той има микотична генеза и това се провокира най-често от кандида, от дрождата. Тоест дъбички, да, както ги наричам най-просто на казано, език, да. Тъй като все пак памперса, колкото и добре да попива, остава една свръхвлажност върху кожата, урината е солена, може по някой път да е малко по-сладка, така че една чудесна среда за развитието на тази дрожда, следствие на което се получава зачервяване, сърбеж, влошаване и така нататък. Така че добре е родителя, когато види, че с класическите подсушаващи и изолиращи бариерни продукти, използвани под памперса, не се решава проблема, да посети дерматолог, който да приложи лечение и в последствие да избере правилния бариерен продукт, който да защитава кожата от повторно поселяване, от повторно зачервяване и дразнене. А има ли разлика само по себе си подсичането? Различно ли е като реакция от памперсния дерматит или е едно и също? Класическото подсичане имаме предвид едно механично нацепване на кожата, но в 90% при него участва именно някаква микотична инфекция, която го влошава. До тук говорим само за заболявания, които не са заразни, нали така? Да, точно. А сега да обърнем внимание на най-големия ужас за майките, които имат деца в ясли и градини, заразните заболявания. Чували сме доста за градинския сопол, но напоследък много се говори и за бактериалната кожна инфекция, за нейното разпространяване и за популярната в форумите болест, как беше ръка, крак, уста, нали точно така? Точно така, точно така. Първо с няколко думи искам да кажа, че най-честите инфекции, които даже са позабравени и от колегите дерматолози, това е обикновеното импетиго по лицето, бактериална инфекция,
като едното може да бъде булозно или не булозно, т.е. с мехурчета или без мехурчета. И те се проявяват от различен вид стрептококи и стафилококи, различен вид бактерии. Но общо взето терапевтичният подход е еднакъв, лекуваме с антибиотици. За щастие все още антибиотиците работят. Хубавото е, че тези инфекции са редки. И може би и това е причината те да не бъдат диагностицирани. Много често виждам деца, които са интерпретирани като екзема, пък се касае именно за една импетигинозна дерматоза, която трябва да бъде лекувана антибиотично. И това става в детските колективи. Дечицата играят, пипат се, пренасят инфекцията едно на друго. Често пъти минимална травма на кожата, най-често по лицето или при така повишено слюноотделяне, облизване, също кожата се раздразва и това е една врата, през която инфекцията може да се посели. Много интересен въпрос обаче е за ръка, крак, уста. Това е една коксаки вирусна инфекция, която отново се предава в детските колективи и най-често я виждаме в възрастта между 1 и 4 години. Тя има фекално-орален път на трансмисия, т.е. ако детето е пипало, където са попаднали вирусите, не си е измило ръчичките, след това е смукало пръщчетата, след това е смукало и крачето, което се случва често в кармаческата възраст, се предава именно на тези части. В някои форми може да имаме засягане на тялото. Какво трябва да знаят родителите? Обикновено най-тежки са клиничните прояви в лигавиците, в устната кухина. Засягат, може да се засегне лигавицата от вътрешната страна на устните, на езика, на венците, гингивално. Отначало се появяват мехурчета, които са пълни с бистро съдържимо. След това те се разраняват, стават като плитки ерозии, придружени са от сърбеж, болезненост, най-вече. Децата трудно поемат храна и течности и при тези състояния е добре да се дава малко по-хладна вода, когато пият, да не са топли супи, топли чайовете, като да дразнят раздразнената лигавица. По ръцете и краката, където е попаднал вируса, по подобен начин се появяват първо червени петна, макули, които могат да имат папули или малки като пъпчици, с тенденция да завършат с мехурче на върха. Но, както знаем, с вирусите организма се справя сам, т.е. лечението е симптоматично. Да облекчим сърбежа, болката, ако имаме неразположение, температура и така нататък, можем парацетамол. Чистото симптоматично лечение дава много добри резултати. И най-вече, както знаем за всички вирози, сезонни, именно сезона е лятото, началото на есента, добра хигиена. Миене на ръце, дезинфекция на повърхностите. Така че все по-рядко и по-рядко виждаме тази диагноза, тъй като в детските заведения, в училищата се взимат добри хигиенни грижи за дезинфекция на повърхностни подове и така нататък и тя се свежда почти до минимум. Така бихме задържали разговор още малко, за да акцентираме върху едно състояние или по-скоро заболяване, вие ще поясните повече, свързано с момченцата и тук родителите може би ще е интересно да научат повече за фимозата. Това е едно заболяване, което напоследък, към което сякаш има някаква стигма, родителите по-трудно говорят за това и ще използваме гласът на мама, за да научат малко повече информация по възможно най-анонимния начин. Да, ще се опитам максимално описателно да говоря, без да ползвам така стряскаща терминология. Фимозата е една диагноза, при която кожата, покриваща главата на члена, не може да бъде върната назад, т.е. не можем да извадим навън главата на члена. Защо е така? Защото тази кожа е тясна. Често пъти, поради това, че е тясна, тя е прилепнала и сраснала върху лигавицата на гланса, на главата. Трябва какво да се направи, ако позволява кожата, тя трябва да бъде издърпана, да бъде отлепена. Често пъти това го правят уролозите, но тъй като уролозите са доста малко на бройка като специалисти и достъпът е доста по-труден, като че ли грижата идва много често и при нас дерматолозите. Аз лично много често имам такива случаи. За щастие вече има много добри локални упойки с помощта на една клечица за уши. Добре намазвам и успявам да
да сложа продукта вътре, между лигавицата и кожата, между вътрешния слой на препуциума, оставяме го за около 40-50 минути и след това се отлепва много безболезнено. Детето няма тази психотравма. Дори ми се е случвало да я правя тази процедура на дете на уролог, тъй като те не разполагат с такава опойка и в хода на разговора се оказа, че мога да го обезболя, така че детето да не бъде травмирано. Когато обаче фимозата е много тежка, т.е. много е тясна кожата, се налага оперативно да се отстрани и да се направи така наречената циркумцизия или медицинско обрязване, което решава проблема. Родителите трябва наистина от ранна детска възраст да се грижат за хигиената, да издърпват тази кожа, да почистват. Там не трябва да се слагат измивни продукти, не трябва да слагаме сапуни, не трябва да слагаме миещи вещества с детергенти. Достатъчно е само с вода. И ако видят, че има проблем с издърпването на кожичката, да потърсят помощта на педиатър, на дерматолог, на уролог, който може да помогне и да даде ценни съвети как да процедират. А защо все още е стресираща тази тема за родителите? Аз също познавам хора, които те се ужасяват от това и някак си паниката ги превзема. И Има стигма, че това е много интимна зона, много деликатна зона. Може не може всеки да пипа. Да, точно така. Или пък, може би чисто по религиозната презумпция, много от родителите решават, че когато нещо се прави в тази зона, едва ли не, ние прекрачваме границата на християнството и отиваме към една друга религия. Тук вече културни норми не ми се иска да навлизам в тая тема, тъй като тя е много деликатна. Но много често срещам и родителите, които казват да, природата го е определила така както е, така трябва да остане. А така ти влошаваш качеството на живота на твоето дете и когато стане в една зряла възраст, вече е много по-трудно да го решиш този проблем. Тъй като се наместват и психологически фактори, контакти, приятелства, интимност и така нататък. Да, една деликатна тема, която се радвам, че засегнахме, защото и в моето обкръжение имало случаи и съм виждала как родителите буквално се психират и наистина не знаят. Да. Не знаят какво да правят, четат форуми, не се досещат, че трябва да отидат и да го консултират с дерматолог или уролог. В нашите случаи в България. Ние обсъдихме вече почти всички прояви на детските кожни заболявания, екземи, но колко всъщност е тънка границата между класическите екземи, познати в учебниците, и детския псориазис? Има ли нещо общо или нещо, което допълва едното или другото в даден етап? Това са две коренно различни групи като заболявания. Едното си е дерматит екзема, другото си е псориазис. При псориазиса, ако трябва да сме много обстоятелствани, има 30% унаследяемост, има много фактори, които могат да провокират деново възникващи псориазиси. Най-често инфекции с бактериална вирусна генеза могат да отключат псориазис. Но чисто клинично, всеки дерматолог, дори бих казал и педиатър, може да различи една екзема от псориазис. Ако е начален псориазис при децата, неговата терапия обикновено е много лека и лесна, не се налага да се отива до тежка медикаментозна терапия, а е достатъчно локалната терапия, придружена от адекватна козметична грижа, детето да се поддържа в едно добро състояние. Често пъти преминава след, да кажем, 3 годишна възраст или след пубертета. Каква е разликата? При екземата плаката е много повърхностна, нямаме тази инфилтрация. Възпалителният процес при псориазис е много дебел. Имаме едно наслояване с сквами, докато при екземата всичко е много повърхностно. Сквамите са разпръснати, инфилтрата е тънък и доминира сърбежа. При псориазиса също може да имаме сърбеж, но при много голям процент от псоритичните плаки липсват субективните оплаквания. Така че няма какво да се притесняват родителите. Има ли някакво подобно състояние, което ги безпокои? Просто консултация с дерматолог. Получават инструкции, получават адекватна терапия и живеят спокойно. Исках да попитам пак аз по митовете, явно не си ми е тръгнало. Да, да. Защото на мен ми се е случвало, аз имам дете, което мажа много често с 50-ти фактор и често ми казват, остави го това дете малко на слънце, за да приеме витамин D, т.е. не го мажи, за да блокираш слънчевите лъчи. Има едно противопоставяне на
това, че все пак детето трябва да приема витамин D от слънцето и същото време, мажейки децата с 50-ти фактор, ние блокираме слънчевите лъчи и този витамин D няма как да проникне в кожата. Какво е вашето становище в тази битка? Усмихвам се, защото този въпрос го водя, тази дискусия, този въпрос го чувам и дискусията водя почти всекидневно, не само за децата, а и за възрастните. SPF като абревиатура означава Sunburn Protection. Тоест, този слънчезащитен продукт пази кожата да не изгори. Но той не е тотален екран. Той пропуска ултравиолетовата светлина. Дори намазани с слънчезащитни продукти, ние правим тен. Ако сме на плажа и се мажем, ние почерняваме. Кожата успява да се синтезира витамин D. Въпросът е да се пазим да не изгорим. Затова трябва да се мажем с слънчезащита. Според типа кожа, ако кожата е трети, четвърти фототип, т.е. малко по-тъмна, по-трудно гори, по-лесно прави тен, можем да започнем първите дни с по-висок фактор, после да го намалим. Но е задължително също да знаем правилата, какво количество да сложим, така наречения фингър тип. Примерно, ако използваме за мерна единица показателеца, половинката от показалеца изтискваме от тубичката, ни е достатъчно да намажем лицето. С още една половинка деколтето. С една цяла половинка мажем ръката. Така че, спазвайки количествено и времево, през какви интервали да нанасим, примерно слънчезащитния фактор 50, ако детето е на плажа, трябва да го мажем през 2 часа. Ако детето обича да се къпе и влиза във водата, или пък възрастния, предпочитаме плътен, който издържа на вода, за да не се отмие. Но ако пък сме се намазали с крем или с гилообразна, или вече имаме водни спрейове, които се ползват, много леки текстури, много приятни, добре ароматизирани, и се къпем във водата, след като излезем и се подсушим, трябва отново да нанесем, тъй като водата е отмила. И не трябва обаче да си рискуваме кожата на нашите деца, казвайки, аз ще синтезирам витамин D. Той се синтезира и под намазаната кожа с слънчезащита. Слънчезащитата не пречи на витамин D. Той е един митър развенчан тук. Да, точно така е. Какви са най-новите методи и практики за деца по отношение на тяхната кожа, които има и във вашата клиника Aesthetics and Dermatology, и въобще в глобален мащаб, какви са тенденциите към грижата за детската кожа? Хубавото е, че родителите много се информират, благодарение и на вас медиите, обръщат внимание на невусите, на пигментните лезии, тъй като трябва да знаят кой невус е рисков, кой не е рисков и най-вече да следят рисковите невуси. Дори на някои от родителите казвам, взимате един станиол и с един маркер налагате и очертавате големината. И следите колко расте. Нормално е детето да расте, именно кожните образования също нарастват. Но ако видим, че в рамките на 2-3 седмици, месец-два, той е нараснал двойно, нараснал е на релеф, т.е. повдигнал се, станал е по-интензивно пигментиран, това е белег, че този невус има активност и той може да прекрачи границата на доброкачественост и да тръгне в лоша насока. Затова е добре те да имат културата, да идват. Аз винаги им казвам, поне веднъж в годината, в някои страни, както имаме вакцинационен календар, така са създадени и профилактични преводи, прегледи за образованията по кожата. Дори немците и холандците създадоха апарат, който скенира кожата, снима и запомня. И следващата година отново прави фотодокументиране на цялата кожна повърхност, ръце, крака, пръсти. И ако има видими промени заложени в софтуера, акцентира на дерматолога и казва, ето този невус трябва да го видите. Тогава ние хващаме дерматоскопа, оглеждаме подробно какво се случва, виждаме структурата, имаме си белези, които ни казват, че имаме активност, хиподензни зони, зони на регресия, граници и така нататък, равномерност на пигмента, те са доста. И казваме, този невус е рисков, трябва да бъде отстранен или трябва да бъде да проследяван малко в по-чести интервали, за да видим какво е неговото развитие. По същия начин, идвайки при нас, ние даваме всичките тези инструкции, за които вече говорихме, относно слънчезащита, хидратация,
кожна хигиена, ако наближава пубертетната възраст, също даваме насоки как да се справят козметично с бушуващите хормони, с повишеното кожно омазняване, омазняването на скалпа. Също често пъти в пубертета имаме проблеми с враснали ногти, които можем да лекуваме или да оперираме ние дерматолозите. Имаме методи, с които стесняваме нокътната плочка и тя остава тясна и не се врасва. Именно пубертета стартира буйния растеж на всички кожни придатъци и така нататък. Защо не да информираме майките на момичетата, които започват да бъдат, да почват да водят битка с нежелано окосмяване, изобщо да дадем адекватен съвет как да подходят, кое е безопасно, кое е опасно и така нататък. Много често съществуват митове, че лазера, който прави епилация, уврежда вътрешните органи. Това също е мит и е неправилно. И много по-разумно е да се направят няколко процедури, 4, 5, 6, 7, в зависимост от типа апарат, който използваме, и да решим проблема с окосмяването, отколкото да започне с бръснене, с махане с пинсета, което задебелява или пък може да смени посоката на растеж и така нататък. Все неща, които после са един вид осложнение. Всичко това може да бъде направено предварително като превенция, информационна, така че да има един добър подход. Определено тук доста добре се информираме с доцента Тугов. Напомняме ви, че в Urban DIR.BG имаме и рубрика Skin City с негово участие през цялата година, в което засягаме и теми, свързани с жените, мъжете, белезите, всъщност не само с козметичните процедури, но и с най-новите козметични и естетически процедури. Така че следете нашите разговори, срещи с него там. Да, това са изключително интересни казуси и въпроси, с които се сблъскваме всеки ден и много често ги пренебрегваме. Затова, според мен, е много важно от нашия разговор стана, че трябва да се информираме наистина, за да можем да разпознаваме знаците на всички тези болести, дерматологични проявления. Това е нашата задача. Не случайно нашите конгреси са почти през месец и колкото и човек да опитваше да пътува в началото, в един момент дори леко му идва натоварващо, но това е мисията ни, да отидем на големите европейски и световни форуми, да чуем новото и да го донесем и да го сведем, да го разпръснем като мисионери до пациентите, така че те да имат най-последната, най-актуална информация, свързана било то с заболявания и лечение, било то чисто с козметична грижа и естетични процедури. Много ви благодарим за участието. Предполагам, че има въпроси, на които не сме успяли да отговорим все пак в рамките на подкаста, така че в клиниката на доцент доктор Етугов можете да намерите още повече информация за тях. Това е от нас за сега. Може да слушате подкаста ни и в Spotify. Отдолу също ще има анкета, на която ще може да дадете вашето мнение и коментари за участието на доцент Етугов при нас.